непрекъснато по телефона и ги е накарал да свършат това или онова. В случая, на мен по телефона ми се обади председателя на кулинарният кръжок БДЖ в скоби ТС. Той се казва Антон Луков и определено тежи на мястото си по няколко причини. Тежи над 100 кг и е от любимият ми град Варна. Подавам ти една чаша. Веднага реагирах, нали? Здраве. Какво обаче означава тук на гости бързо, лесно, вкусно да гостува председателя на кулинарния кръжок БДЖ, тесни специалисти? Ще разберете от неговият шеф, идеен така патрон. Тони, какво е БДЖ ТС? Нещо много просто и красиво. Българи доволни от живота, в скоби тесни специалисти. Виждате ли какво значи да си от Варна и да мислиш позитивно върху нещата? Българи доволни от живота, тесни специалисти, по това да са доволни. Да. Да. Задоволяваме се с малко най-доброто. Така, след малко ще ни разкажеш. Между другото, той наистина е един от хората, които контактуват с нас от нашия имейл и са много щастливи вие да го правите, уважаеми зрители, защото нашия имейл е абсолютно безплатен и отворен за всички. Но, какво ще си готви днес? Риба. Риба, естествено. Естествено. Да. На черната дъска е написан бързо маринован по приятелски чернокоп и кефал плакия. Да. Значи имаме, доколкото разбирам, чернокопа ще е мизето, Да. а основното ще е кефалчето. Да. Като ти каже един човек 100 кг точно така и отва... Спартак Варна, нали? Да. Само Спартак Варна. Оле. Оле! Оле! Трябва да дойде аз един матч на Спартак Варна. Тони, казвай сега да разпределим задачите, защото и основното, и мезето не се правят тук така. И двете, и предястието и ястието са изключително бързи. И надявам се, че зрителите ще ги харесат, защото не са и кой знае колко скъпи като продукти. Чернокопа когато се появи от порядъка на 8, на 10 лева килограма, а кефала колко струва? И вчера на рибната борса във Варна струваше 6 до 7 лева. Пресен кефал. Пресен, абсолютно пресен. Това е единственият момент, в който може да се яде прясна риба в момента. Това е кефала. Просто морето е най-богато есента. Най-хубавите риби излизат есента и през зимата няма друг вариант. Предполагам, че и избирките на кръжока тогава са много чести. Да. Тони, сега, доколкото разбрах, кефалата ще го правим на фурна, докато чернокопа ще го правим по някаква много бърза система, защото пише бързо и по-приятелски. Каква е маринатата за той чернокопче? Тя е не особено сложна. Една чаша кафена зехтин. Или олио, каквото имат нашите приятели. За предпочитане, разбира се, за предпочитане зехтин. Оцета задължително също една чаша кафена, но винен. Винен. За предпочитане балсамико. Добре. Слагаме една чаша винен оцет. Така. Равни количества, с други думи казано, олио и оцет. Точно освен така. това, какво ще слагаме вътре? Равни количества захар, една лъжица супена и една лъжица сол. И една лъжица сол. Да, и по няколко зърна, чер, пипер и бахар. За аромат. Да. Така. В него ще направим след малко чернокопа, а докато тази марината не трябва да възври. Точно така. Докато тази марината възври, искам да ми покажеш, Тони, и какво ще направим с кефала, защото пакиите са най-различни варианти. Хората обикновено си ги правят в къщи, било с кефал, било с, може и речен, може и морски. Да. Какво правим с кефалчето? Първо лекичко го срязваме. Служи го тук, моля ти се, с тия нежни ръчички, така на нашата дървената дъска. Задължително, без да се прекъсва гръбнака. Централната кост. Да. Така. Това е по-добре да се опече, така. Да влезне вътре и сосчето в последствие. Тони, колко често си правите сбирките на БДЖ? Опитваме се всяка седмица. Опитвате се всяка седмица? Да. Който отсъства, добре, съответно носи пиенето. Съответно носи пиенето. Вижте какви железни правила има в БДЖ. Колко члена сте в момента? Значи ние в момента сме 5. 5.
предимно бивши спортисти. Имаме един кандидат член. И като гледам, си бил библиотекар в спортния клуб. Ако ти кажа, че съм тренирал шах, няма да я повярваш. Имаме си един кандидат член, на който не му достигат 13 кг. Какво значи не му достигат? Моля ти се, в моето предаване обаче трябва да се, може да се пие едновременно, да се готви и да се приказва. Работи. Да. Солта. Сол. Ето ти сол. Така. Какво значи не му достигат 13 кг? Значи едно от условията за членство в нашия клуб е да тежиш над 100 кг. Ох, уважаеми зрители, така. И аз съм се опитвал да бъда член на най-различни кръжоци. Бил съм по автобото свят в Пионерския дворец, по авиомоделизъм, по народни танци, защото любимата ученичка, в която бях влюбен, ходише на народни танци и аз ходих там да подскачам и да разхваням порото. Обаче други изисквания, освен над 100 кг, държане на пиене, защото така, ние българите над 100 кг и държане на пиене, мога да ви кажа, че можем да вземем, ако тръгнем да правим избори, мога да вземем бая места в парламента, да ти кажа. Имам лук, какво да го правя? Така, той се реже на едро. На басамаци. Да. Така, това добре ли е като едрина? Да. Добре. Идеално. Режа лукчето. Така. И понеже има лук, аз го режа. Кажи ми как се прави пакията, приятел. Така, мисля, че е време първо Слагай. да сложим, специално бих искал да обърна внимание, да сложим чернокопа. Слага се така, че да можем да наблюдаваме тази част. Зрителите вероятно обърнаха внимание, посолих го и му сложих мъничко дафинов лист. Вътре. Да. И няколко зърнца черно пиперче. Слагаме го вътре. Да. Силно ли да ври нашата марината или по-слабо? Не. Добре. Няма нужда, даже може да се спре. Може да се спре, защото рибата да я гледаме. Тя е достатъчно загрята маринатата. Нека да сложим 4 или 3-4 рибки. А така пусни още една. Нещо пръска. Добре. Целта на занятието е тук да побелее месото до коста. До коста. И вече е готова. Да. Тя рибата е малка като големина, така че ще стане идеално. А как правим пакията, приятеля мой? Момент само да... Така, слагаме и последната рибка. Така. Лук. Слагаме го. Точно така, дома. Така, добре. Айде. Една консерва. Аз ще да ми кажеш на здраве, така с тази консерва. Така, слагаме една консерва. Добре. Слагаме пак отново бахар. Бахар. Искам да те попитам за сбирките на вашия кръжок. Обикновено готвите едни и същи неща или търсите разнообразие? Даже имаме тясна специализация, между другото. Да. Искам специално да обърна внимание, че и двете рецепти са чисто български. Авторски? Авторски. Създадени са от един мой голям приятел Иван Чолаков. Ванка! За здравето на кръжочниците, на здраве, чакай сега, това е моята чашка, това е твоята чашка. За здравето на кръжочниците в цяла България. Мъжко да е. Да, мъжките вечери на БДЖ, те са специалисти, клон Варна, защото аз смятам, че съвсем скоро ще се отворят и такива клонове из цялата страна. Да. Така, взимаме някакви пресни подправки. Така, риган. Сега малко, че с тия крехки ръчички, като се гледам. Няколко листенца. Ей, така ги слагаме ето тук, парченцата риган. Може и сух. Пастата трябва да сложим. 2 шепи паста. Пастата директно вътре? Да, директно, без да се вари, без... Целта на пастата е да извлече водата. Ма така директно? Да, точно така. И още една. Айде, още малко паста. Да. За първи път го виждам, това е абсолютно революционно представяне на пастата. Обикновено ние варим и после слагаме в доматения сос, а сега директно вътре. Малко зехтинче предполагам, че ще сложим. То ще се сложи обаче след като сположим рибата. Полагаме рибата. Да, тя трябва специално отношение към рибата. Аз като гледам, погледнете с тия крехки ръчици, Тони слага рибката отгоре. Така. Точно така. Сега, виж, само да ти покажа един пирис. Може? Да. Това е много сериозно.
Много сериозен пенис, наистина. Много сериозен пенис. Впечатлен съм. Още рибите в първоначалният герб на знаците на християнството са били точно две риби и затова се казва зодия не риба, а риби. И те са две риби, които се разминават. Така. И съвсем леко, просто рибата е достатъчно базна. Оп. Уважаеми зрители, Тони Луков е при нас и ни разкрива тайните на това как кръжокът БДЖ, те са и специалисти, българи, доволни от живота. На силна фурна На силна фурна. Добре. Какво разбираш ти под силна фурна? 240 градуса. 240 градуса. Дигам ги. Тони, от тук нататък какво се случва с чернокоп? Ами трябва да го обърнем като трябва да го обърнем. Ето, заповядай. Вие вижте списъка с нужните продукти, а аз тръпна от нетърпение, защото скоро отново ще се събера с хора, които обичат живота. Бързо маринован чернокоп по-приятелски. Нужните продукти: 8 риби чернокоп, половин чайна чаша винен оцет, половин чайна чаша зехтин, черен пипер на зърна, бахар на зърна, дафинов лист, една супена лъжица сол, една супена лъжица захар, 2 лимона за сервирането, половин връзка копър, сол. Начин на приготвяне: в тенджера на котлона сложете вода да заври. Добавете зехтин, оцет, захар, сол, черен пипер и бахар на зърна. Посолете почистения чернокоп и сложете във вътрешността му дафинови листа. Пуснете рибата за кратко във врящата марината на котлона. Сервирайте маринования чернокоп с резанчета лимон, поръсете с сол и с наситнен копър. Кефал плакия. Нужните продукти: 1 кг почистен кефал, една консерва домати, 100 г паста, бахар на зърна, черен пипер на зърна, дафинов лист, пресен риган, една супена лъжица сол, една глава лук, зехтин, 2 домата за сервирането, сирене за сервирането, половин връзка копър. Начин на приготвяне: направете прорези в почистената риба. Посолете отвън и отвътре. Сложете във вътрешността и черен пипер и бахар на зърна и дафинов лист. Нарежете лук на едро и го сложете в тава. Добавете консерва домати, бахар и черен пипер, пресен риган и 2 шепи сурова паста. Сложете рибата отгоре. Полейте с зехтин и запечете на 240 градуса за около 25 минути. Сервирайте кефала с кръгчета домати, сирене нарязано на купчета, пастата с лук и соса от рибата. Поръсете с наситнен копър. Журнал за уютния дом. Журнал за женската красота. Журнал за мечтите. Списание Журнал, за да е денят ти хубав и лек. Това не са кадри от днешна революционна Либия. Това са кадри доказателства, че гневът срещу българските медици, несправедливо обвинени в заразяване на либийски деца с СПИН, рано или късно ще се обърне срещу режима там. Една история на ужаса от преди 4 и повече години, в която продължават да се крият много отговори за ставащото сега. Един филм, който днес придобива ново звучене. Гледайте отново през решетките тази събота. Уважаеми зрители, както знаете, на гости ни е един много усмихнат и голям председател. Председател на кулинарния кръжок, наречен БДЖ тести специалисти от Варна. Той се казва Антон Луков. При нас процедурите са прости. Няма сложен прием. Едното условие явно е достатъчно за килограмите. 100 килограма. Да. И за мен е чест и удоволствие направо да прочета удостоверението за членство. Чети, приятеля. Но вече сте прият. Така. Удостоверение. С настоящото удостоверявам, че Петър Рути Бъчваров е приет и утвърден за член на клуб Българи, доволни от живота, скоби тесни специалисти. Очевиден е фактът, че господин Бъчваров покрай най-важните условия за членство в клуба тежи повече от 100 кг. Видимо е. Има голямо сърце. Видимо и е. неугастващ приключенски дух. Ние доволните от живота българи може да сме малко и да сме тесни специалисти,
но сме широко скроени. Имаме скромни нужди, свързани най-вече с качественото похапване, веселото пиване и нормалният любовен живот. За нас храната сама по себе си не е просто храна. Ние вярваме, че доброто ястие, хубавото вино и кротката съпруга са дар Божи, който трябва да бъде уважаван редовно и от сърце. Добре дошъл при нас.